Климатичето работи и е напълно спряло. Тук вентилатора вътре не се върти. Кадър бе? 10 вата. Така че тия климатичета като изключат, може да си вършиш останалата работа. Може да рискуваме да снимаме сексуален тормоз над кокошките на снимачната площадка, смисъл да ги решат нещо да поискат от тях. Наистина ли? Да, и той е спрял. Толкова невероятни неща за мен случат, значи те твоите прасета вече имат холивудски дебют, така ли? Да, участвали са в някакво реклами, доста сериозни, в филми. Идва време за пералня. Заедно с бойлер. Няма никакъв проблем за сега. Пет киловата панелчета. Ще не мога да се ориентирам. Важното е да има синьо небе. На температурата си това е. Айде, къде си, че не се приближаваш? Двайс. Кашичката е го подърпа. 11 часа. Сега цял ден ще се свърша работата. И вечерта оставам на батерия. Батерия, лампи, телевизор. Камъни, 11 кВт. Системата е пусната на 1 април 25 година. И така. Лятото някой да правя тока, ама за зимата трябва. Затова най-вероятно още 2-3 панела, но батерийката заредена. 94%. Няма никакви проблеми с нея. Тук не пише на колко цикъла е. Мрежа не се пипа. Чак толкова много. Инвертора е 6 кВт. И точно до 6 не пипа мрежа. Че не го виждам хубаво. 6 кВт. Да. Много. Сега качва 5,9. И мрежа още не пипа. Да. 5,9 кВт.